скъпи гости, добър вечер и добре дошли. Имам удоволствието днес да се съберем по един много хубав повод, дълго очакван повод, бих казал. И това, разбира се, е представянето на книгата "Какво знаем за сексуалното" с нейния автор доктор Жизел Шабудес. Няколко думи за самото издание. Разбира се, ще дам думата на издателя, на неговия преводач, но преди това за новите лица в аудиторията да припомня, че доктор Шабудес гостува за втори път в София. Някои от вас си спомнят нейната лекция преди няколко години, посветена на темата за Едип. А имахме удоволствие да работим с доктор Шабудес през месец октомври миналата година в рамките на конференцията "Литература и психоанализ". Така че казваме добре дошла на доктор Шабудес отново. И за да представи самата книга, която трябва първо да кажа, че тя е дело на три дами от нашата асоциация. Тази книга по български превод, разбира се. На първо място това е госпожа Мария Калинова, която е издател, издателство Версус. Разбира се, преводача госпожа Розелина Точева и госпожа Мимоз Димитрова като научен редактор на книгата. И така ще дам думата първо на издателя госпожа Мария Калинова. Мария, заповядай. Благодаря. Аз, разбира се, ще започна с благодарностите, защото това е дело, което изискваше доста труд и съответно съм много благодарна за всички, които участваха в реализирането на книгата. На първо място искам да изразя благодарността си към госпожа Жизел Шабудес за това, че тя прие да участва в българската премиера на книгата си, да се срещне със своите първи читатели, настоящи и бъдещи, и да участва в дискусия върху проблемите на книгата. Разбира се, искам да благодаря и на Асоциация Българско психоаналитично пространство, които я поканиха и направиха възможно нейното участие тук днес. Също и на Софийския университет, който домакинства за нашата среща. Задължително трябва да се благодари на издателство Арман, които изключително много допринесоха за диалога между издателствата и възможността да се кандидатства по различни програми, които, знаете, подпомагат поне финансово до някъде издаването на подобна книга. Тук участваха от българска страна Министерството на културата, но и също от Френски институт, програмата за книгоиздаване. Да благодаря също и на първите ни рецензенти, които ни помогнаха, госпожа Диана Циркова и госпожа Мимоза Димитрова. Книгата, естествено, научих за нея благодарение на госпожа Мимоза Димитрова и бях изключително впечатлена. Това е една безупречна книга, както стилово, така и като конструкция, като аргументация, която е изключително нова, макар в лаканианска перспектива, прави неща, които не са случвали до сега, което, разбира се, е голямо предизвикателство и за българските читатели, които много от нас още не сме изчели всичко, дори на лакан на български език. Книгата излиза през 2017 година, така че това не е нещо много отдавнашно. И буквално малко след английското издание и превод се появява и българското, като книгата поставя изключително така мощно
ключовите въпроси, които ще стават и все по-важни за съвремето, какво е сексуалното, какво е пола. И се заема тази книга да коригира множество недоразумения около въпроса за любовта и за отношенията в любовния и сексуалния живот. Какво е женско, какво е сексуално, но също извършва една сериозна деконструкция на доста остарели логики, които функционират в критическата теория и не само през 20 век, бих казала, че и до днес. Ние имаме това хубаво издание и не само като външен, а най-вече като съдържание, благодарение на Розалина Дочева. Не виждам към кого друг можеше да се обърнем за превод на тази книга. Тя от малцината преводачи, които изобщо се занимават с превод на психоаналитична литература. А да не говорим за сложността да се преведат понятията на Жизел Шабодес, което винаги води до предизвикателства и връщане към превод на понятия от Жак Лакан. Като Рози работи много години върху този превод, той не стана, сеща се за една година. И в последния етап се включи госпожа Мимоза Димитрова с нейната научна редакция, като на български госпожа Лора Султанова подпомогна да се шлифова българския вариант на текста. Самия текст пробужда въпроси, кара ни да рефлексираме. И за мен това значи едно, че самия превод не е някакъв излишък спрямо оригинала, т.е. не е нещо, което ще запълва онези липси, които е учинил автора. Нещо, което го има и като задача преводач, ако следваме логиката на Бенямин и въпроса за тези изчупени парченца от амфората и доколко преводача трябва до край да ги напасне. И всъщност това, което прави Розалина е именно ново начупване на понятийния ни език на българския във връзка с това поле и същевременно това е нещо, което ще движи рефлексията на български, ние ще стъпим на този превод. Аз се надявам книгата да бъде важна не само за специалистите в психоаналитичното поле, но също за академици, за студенти, за хора, които се интересуват от въпроса за социологията на пола, за джендър изследването и така нататък. И разбира се, много добре знам, затова може би ще се каже по-късно от самата Розалина и от госпожа Димитрова, че тази работа по превода стъпва на една многогодишна работа по превод на Асоциацията Българско психоаналитично пространство. И най-сетне в екипа имахме и един мъж, Иво Рафаилов, който е дизайнер на книгата, на който специално трябва да благодаря. Неговото предложение за корица на книгата беше до някъде предопределено от избора на госпожа Димитрова. Аз лично клонях към друга визия, но изобщо така просто се притеснявах от голото тяло на корицата. Но после разбрах и самия Рафаилов на къде клони и той е доста ерудиран художник, също и поет. И ние виждаме, че всъщност тук на самата корица има един много просто изписан въпрос, поне технически, какво знаем за сексуалното, нали, заглавието. И виждаме как въпросът за знанието попада върху една завуалирана част от тялото. Тоест ние там нямаме образ, който позитивно да изпъкне, като че ли ние сетивно трябва да срещнем някакво отсъствие. Тоест това, което в лаканианска перспектива може да мислим още от корицата и в това, което и госпожа Шабодес после ще развие, още от наслагването на текста
въпроса за знанието и отсъствието на образ отдолу, отговора би било, че нищо не знаем. Тоест, ако знаем нещо, то ще бъде под една единствена форма на несъзнаваното. Тоест, знаем, че нищо не знаем. Тоест, ако се запитаме какво пък Адам и Ева точно са, какво познание са придобили от време оно, то познанието ще бъде свързано с това отсъствие, което придобива епистемологична форма. И в крайна сметка това не е някакво незнание изобщо. Изключително важно, което ще се окаже после в постановките на книгата, е, че това е сингуларна, единична, субективна форма на незнание. И искам да кажа някои по същество неща отвъд бележките на издателя. Нещо, което мен силно ме заинтригува. На първо място, чисто концептуално като ход, е едно връщане след вече една доста разгърнала се, бих я казала, и доста съблазнителна философия на двете, връщане към въпроса за едното. И това повдига изключително сериозни въпроси от гледна точка на една обектно ориентирана онтология. Тоест, тук ще бъде на особено едно. Тоест, как се връща Шабодес към едното, става на първо място за един нов поглед към етичния проблем за ставането на едно в секса. Тоест, за да го обясни, Жизел Шабодес казва, връщайки се към Библията, цитирам: „Библейската Ева става едно с мъжа, бидейки според мита част от него. Следователно това едно, което всеки преследва в представата си за сексуална връзка, е митично, наследено от едиповите отношения, за да покрие идеала за сексуална наслада.“ И тази теза, разбира се, идва на фона на една доста разгърнала, особено през 20 век, еманципаторска логика. Тоест, че ние трябва, когато мислим за правата на жената, изобщо, когато мислим за сексуалното различие и за борбата срещу потисничеството на жените, в много голям смисъл всички тези политики налагат сексуалната връзка. А пък в налагането на сексуалната връзка всъщност няма нищо еманципиращо и това ми се вижда, че е една така доста трудно да се разбере теза, но тя има много сериозна предпоставка още от Лакан насам и съответно едно аксиоматично прокламиране би било погрешна алтернатива. Тоест всички тези неща, които идват покрай нас и от телевизията, и от, нали, в нашето либерално общество, за една хармонична връзка между мъжа и жената, всъщност ще стъпи върху една доста позитивна дефиниция на същностите, на тези същности, които са включени във връзката. И общо взето, онзи мъж или жена, които не си знаят мястото и не си знаят ролите, ще бъдат заплаха за образа на връзката, като съвкупност от два взаимодопълващи се елемента. Тая връзка за взаимодопълването, нали, следва още от Адам и неговото ребро. На подобни еманципаторски логики Жизел Шабодес отговаря, че това е много така интересно. Забраната е тази, която цитирам, която е завуалирала факта, че в институциите на езика няма две в секса, а само едно и неговия обект. И малко по-дълго ще е цитата. И доколкото тази връзка се е представила като връзка между два пола, а жената като обект, допълваш мъжа, и се е твърдяло, че същността изцяло се изразява в това, то липсата на две не е била проявена. Целият символен ред процедира по същия начин, тъй като всички функции, които той включва, на бащата, който е неговия крайъгълен камък, тази на фалоса, който последния командва, и на проистичащата от това сексуация, се основават на една и съща артикулация, в която и за двата пола е представено едно означаващо на желанието и насладата. И всъщност тук
се появява едно изследване на функционирането на 1 плюс А, нали, на малкото А. Като второто нещо, което искам да добавя, че ме впечатли, ми изглеждаше доста не рисково, по-скоро смело и впечатляващо от гледна точка на това, което авторката направила връщането към въпроса за биологичната страна или биологичната скала и как тя е свързана с кастрационната тревога, която работи масивно във всяко кътче на психизма. Въпросът за биологичното защо така избягващ се дискурс, особено в академичните изследвания, и защо книгата на Жизел Шабодес се появява като прекъсване на тези академични изследвания. Защото много често се асоциира въпроса за биологичната скала или по-скоро страна на пола с една нормативизираща логика, през която да мислим сексуалната разлика. Самата лаканианска перспектива никога не е насърчавала тази консервативна логика, така както може да видим в религиозния дискурс, нещо, което всъщност много от примерите идват именно в контраст с религиозния дискурс при Жизел Шабодес. И това, което като че ли Лакан вече по-скоро разкрива тази фалична диалектика, която е подхранвала и поддържала тази норма. И Шабодес припомня самата какво Лакан предлага и как тя го реконструира най-вече въпроса за биологичната скала още от Фройд, за да стигне до нейната теза, която ще дам пример с цитат. Фалосът не е бил разглеждан с оглед на субективното функциониране на биологичното, на инструмента на сексуалната наслада, реална страна на кастрацията. И малко по-нататък книгата, фаличният символ се оказва изграден върху тази биологична скала, заложена в сексуалната връзка, а не върху наличието или липсата на пенис. И така, през въпроса за биологичната скала и с това ще завърша, изобщо за реалната страна на кастрацията се повдига един много интересен въпрос, който не е бил съвсем поставен не по този начин за реализма в психоанализата. Тоест, как може чисто философски да си представим един реализъм, който изключва всъщност, който изобщо не стъпва и не признава някаква конститутивна сила на корелацията. Тоест, как може да има нещо, което да препраща към неприсъствие на двамата, т.е. не е някакво съвместно съприсъствие. И също така, през вече въпроса за биологичното се повдига въпроса за природното. Т.е. това не е някакво природно, което е следствие на дискурса, а напротив, ние имаме нещо, което е от порядъка на природното, което ще води до разцепление в самия език, който ще разцепва дискурса отвътре. И накрая ми се струва, че книгата ще бъде предизвикателство изобщо за университетския дискурс, който често се развиха и се разгръща като че ли независимо от реалността. Или ако мисли за това, което е отвън него, много често стъпва на един наивен реализъм. Благодаря ви за вниманието. Juste un tout petit mot, je me présenterai plus tard un petit peu plus. Juste un tout petit mot pour dire que je suis très émue d'entendre ce que dit Maria Kalinova sur ce livre. Je suis très émue, par exemple, je prends juste un point, je suis émue sur beaucoup de points.
Mais je prends juste un point. Vous voulez traduire? Oui. Само тук ще взема думата, после малко по-надълго ще се включа, но да кажа, че бях много развълнувана от някои пунктове, които подея Мария Калинова и един по-специално сега ще ви спомена. Alors je prends un point qui me semble-t-il est le point pivot à la fois de tout ce travail, mais aussi de ce qui le précède et de ce qui le suit. Ще представя този стожер, да го наречем, на цялата работа, на тази, която е осъществена, разбира се и на онази, която е предхожда. Qui est que Maria Kalinova a relevé formidablement que un des points essentiels de tout ce travail et de toute cette construction est ce que Freud avait renoncé à découvrir un jour du roc biologique de la castration. И всъщност пункта, който искам да отчленя е, че Мария Калинова много добре е доловила това, което се съдържа в тази работа като идея, а именно този въпрос, който Фройд е решил да изостави за биологичната скала. Il avait renoncé en posant, vous le savez, qu'on découvrirait un jour ce roc pour expliquer que l'angoisse de castration soit présente partout dans le psychisme, un roc donc de nature biologique. Той се отказва, но се надява, че един ден ще бъде открита такава биологична скала, чиято природа е биологична и която би могла да обясни кастрационната тревога, която присъства в човешкия психизъм. Et qu'à peu près tout le monde après lui avait renoncé à découvrir au point d'en faire une figure de style et de penser que c'était une coquetterie de sa part. И всъщност тази Фройдова идея по-късно някак си е била изоставена от следващите психоаналитици. Те са я приели за нещо, приели се като така, някаква стилова закачка и не са я взели на сериозно. Jusqu'au moment où en 1963, c'est-à-dire les années, autour des années où il fut exclu de la psychanalyse internationale, de l'institution internationale de psychanalyse, Lacan. И то така остава забравена тази ключова Фройдова фраза до момента, в който някъде 63-та година Лакан, който горе-долу това е около времето, когато го изгонват от Международната психоаналитична асоциация и среди. Lacan, presque sans en avoir l'air, et en tout cas tout seul dans son coin, presque en silence. Лакан така някакси почти работейки мълчаливо, отдръпнато в тишина, a commencé à inventer ce qu'il allait appeler son objet A. Тогава, точно в този момент, Лакан се впряга в разработването и изработването на това, което той ще нарече по-късно обекта малко А. Et on a découvert une des modalités essentielles dans l'acte sexuel. И ще открие една от неговите особени специфични модалности тъкмо в лоното на сексуалния акт. Avec la coupure naturelle qu'il comporte. Разбира се, това се съдържа най-напред в естествената, биологичния срез, който сексуалният акт съдържа сам в себе си. C'est-à-dire la coupure biologique, bien sûr. Да, тази естествена или този естествен или той е биологичен срез. Et le report qu'il suscite. И този срез обаче, забележете, извършва едно прехвърляне, едно много специфично действие. Il suscite pour l'homme, essentiellement. Това действие се отнася преди всичко за мъжа. En valeur de jouissance de cette soustraction. И ще приеме една такава стойност на наслада. Това изваждане ще се превърне в своеобразна, даже аз съм превела насладна стойност не за друго, а за да бъда по-лапидарна в книгата. Et donc ce qui était resté après Freud comme une sorte de lettre volée, c'est-à-dire non lue.
Така че нещичко, което след Фройд е останало като летящо, но може ли да кажем хвърчащо писмо, със сигурност писмо, което не е прочетено, a été en quelque sorte découverte, trouvée, déchiffrée par Lacan. Това същото въпросното писмо можем да кажем, че по някакъв начин е открито, прочетено, дешифрирано от самия Лакан. Sans que grand monde s'en aperçoive, y compris autour de lui. Ала трябва да кажем, че не много хора около него са забелязали това негово откритие, това негово откритие. Et on peut dire même que depuis 1963 et depuis 1995 où j'ai commencé à rassembler ces données, Но трябва да кажем, че от 63-та или 95-та, когато аз самата започнах щателно да събирам данните в изследванията, в работите на Лакан, elle n'est pas tellement plus lue. Трябва да кажем, че това нещо не е много четено и може би не е много известно, повече не е четено. Voilà, comme si elle continuait en quelque sorte son trajet de refoulement, il faut bien dire. Сякаш това нещо можем да го назовем, че продължава своята траектория на нещо, което е изтласкано. C'est donc particulièrement émouvant de venir ici, dans cette ville, avec ce soleil, ce printemps, et d'entendre Maria Kalinova mettre le point dessus tout de suite. Така че за мен има нещо изключително вълнуващо да дойда тук, в този прекрасен слънчев град и да чуя Мария Калинова, която веднага просто слага пръста точно там, на този факт, на този важен момент. Да се вземе ли го? Сега ще ти бъде дадена думата. Първо искам да благодаря на госпожа Шапотес за този коментар, както и на Мария Калинова, разбира се, за това впечатляващо въведение. Аз мисля, че книгата на доктор Шапотес, която, както знаете, е психиатър и психоаналитик, ще развълнува не само психиатрите и психоаналитиците, ами и университетските среди и тепърва ще поражда още въпроси. Така че днешната среща е само едно начало, може ли да кажем, на тази работа. Едно начало по четене на Лакан и на Фройд именно през тази призма. И сега, за да не отнема повече време, ще дам думата на госпожа Розалина Дочева, която е преводач на книгата. Колеги, уважаема публика, принудена съм и да се самопревеждам. Аз също си написах вълнуващите слова, след като видях колко хвалебствено бях така венцеславена от Мария Калинова, чието слова преведох и затова тя можа да ги спокойно да говори. А всъщност какво съм аз? Аз съм едно нещо, почти нищо, между тези две неща, нищо повече. Аз бях медиатора между двете книги, вече не съм. Аз съм просто един читател, като всеки един от вас. Все пак ще се възползвам с възможността, че ми е даден микрофона, да благодаря
Защото сега е мястото, момента, може би единствените и може би най-подходящите да благодаря на страшно много хора, на които съм задължена. Най-напред, разбира се, си дадох сметка, писала толкова трудна, сложна, сгъстена, както се казва на френски книга, но просветляваща и вдъхновяваща в смисъл, че ни впрегна направо ни впрегна, за тези, които са по-млади, сигурно не знаят какво значи това, да те впрегнат в истинска, аналитична, преводаческа работа и размисъл. Това не остана без последствия за нас. Това остави следи у нас. Но също така, човекът, на когото най-напред трябва да благодаря, е Мария Калинова за безупречния избор на книгата, за неуморните й усилия да осигури допълнителна възможност за подкрепа на нашата инициатива. И бих казала, всъщност като се замислих днес, че финансовата подкрепа на Министерството на културата, на Българското Министерство на културата и на Френския институт, всъщност това не е само финансова подкрепа, това е оценка за значимостта на нашия проект. На Мария благодаря и за дългогодишното търпение, както разбрахте, с което тя ме съпътстваше и с което умееше да изчаква, но и да проявява внимателна и деликатна настойчивост, когато се налагаше. Само тук ще кажа, написала съм си го на друго място, че връщайки си назад, този превод не можеше да се случи по-рано. За мен не можех да го направя по-рано. Аз имах вече един първи превод, от който се отказах, защото беше необходим един път на преработка и на допълнителна работа в лоното на нашата асоциация Българско психоаналитично пространство. Самите ние много израснахме, много неща научихме през тези години. Доктор Жизел Шахдес, както разбрахте, вече беше идвала тя всъщност дойде есента, но преди това участва в лятното училище преди няколко години и отново имахме възможността да работим с нея, с нейната лексика, с нейните идеи, както се казва, малко да се сближим, за да можем наистина, и за нас беше много трудно. Така, ще благодаря на останалите двама души от екипа, които вероятно не са сред нас и досега не ги знам, но чиято мълчалива и безрезервна подкрепа аз съм е чувствала зад гърба си в тези безумни дни и нощи на размяна на нощни и среднощни имейли помежду всички ни, а именно Иво Рафаилов и особено на госпожа Лора Султанова. На нея се осланях да преведе в нормите на родния език текста, защото все пак аз се помолих да бъде безкомпромисна, но мисля, че тя ме е пощадила. Обаче, каквото се е получило, защото да, психоаналитичната лексика търпи, дори самата тя налага това, което сега много произволно ще го взема от лъка, не ще кажа усупвания, но това нещо го търпи и литературата. Все пак смятам, че един целеви език, както се казва на преводачески жаргон, не трябва да бъде деформиран. Все пак това трябва да се направи с уважение към езика. Затова сме били малко по-плахи, затова ние не се спряхме да изработваме неологизми на Лакан. За мен това е една последваща и доста дълга работа. По-скоро сме се задоволили от един много полезен пример, който аз и преди това съм виждала, но благодарение на чудесния екип, който преведе Екри на Лакан. Тук е доцент Тенев, разбира се, мисля, че той само, но и останалите чудесни колеги. Стори ми се много полезно тези изрази, думи, на които ние ги назовахме по някакъв начин на български, както госпожа Димитрова казваше в стихията на превода, защото това беше същинска стихия. Но, разбира се, ги оставихме
по-важните на френски, за да може любознателният читател и по-запознатият читател веднага да се ориентира за какво става дума. Освен това, той ще е подпомогнат, защото ще види самите пасажи и може да ги открие у Лакан, да ги прочете. И ние с удоволствие бихме ги дискутирали, защото смятаме, че това е работа, която отразява някакво моментно наше разбиране, но тя е нещо като work in progress, ако изобщо така се казва и произнася на английски. Тоест, това е жива, подлежаща на по-нататъчни дискусии работа. Нека да кажа, че благодаря на Мимоза Димитрова, разбира се, изцяло съм се осланяла на нейната преценка на богатия аналитичен опит и езиков, разбира се, как да преведем безбройните цитати на Лакан. Но има и един невидим трети участник, също жена, и това е човек, на когото искам да благодаря. Тя не може да бъде сред нас, но ни поздравява. Катя Занкова, която също се включи в нашите обсъждания. За тези, които не я знаят, тя е преводачката на големия съвременен британски психоаналитик Даниел Лидър. И не спрях да го бъркам. Дариан, моля за извинение, никога не го произнасям вярно. Научих, че е лидер, че води, обаче оттам насетне да. Но, както винаги, колеги, защото повечето са много млади, някой ден запомнете тези мои думи от една презряла жена. Големите психоаналитици е хубаво и да са големи хора, на господин сър Лидър е такъв, защото той с огромна готовност да предостави английския превод на текста, към който ние се реферирахме. И това много често ни е било полезно, не винаги сме следвали подхода на английските колеги, но много често ни е било полезно. Някъде и не сме се съгласявали. Сега, аз ще бъда готова да отговарям на въпроси с превода, но ми се стори, че технически това и с тук професор Чушев, на който също много дължа и от него толкова много съм се учила и така добър да бъде тук, решихме да не говорим за технически проблеми на превода, не защото искаме да избягаме този дебат, а защото ще ни бъде трудно да предадем на Жизел Шабодес на български какво точно пак как съм го превели. Нали? Но сме отворени, много разчитаме специално на нашите приятели от университета, че можем да ги обсъдим. Ми се струва, че е най-добре да кажа две неща. Избрахме да запазим духа на произведението това, което може би да кажа, защото преводачът най-често е първият читател, за тези, които ще се осмелят да прочетат книгата, ще кажа две неща. Първото ще бъде това, че стилът е много сгъстен. Понякога в едно изречение има множество идеи, които са трудни на първо време. И се налага изречението внимателно да се прочете. Освен това, съветвам книгата, поне на мен ми се струва полезно, да се чете последователно от начало до край. Вярно е, че още веднага ще се сблъскате с изключително много психоаналитична и лаканианска терминология. Вие там ще видите, а пък и ще видите и това прочуто от веб секса, мисля, че така го оставихме, което само по себе си е нещо много и на френски. Но стъпка по стъпка, с това последователност, този последователен прочит, ако използвам метафората, Бениаминовата метафора, подета от Мария Калинова, Жизел Шабодес ще ви води, ще ви показва едно по едно всяко от парченцата на струшената амфора, ще ги разгърне учени постъпателно, така че вие ще разполагате накрая с тези парчета, ала обратното съграждане на амфората ще остане ваше дело. Мисля да спра до тук, за да не бъда повече словоохотлива. Така че ви благодаря за вниманието, но ако имате въпроси, разбира се, конкретни, ще отговоря и тях.
колеги. Искам да благодаря на Розалина и за така да я поздравя и нея за този дългогодишен истина труд. Това е само по себе си, можем да кажем, героичен преводачески акт, без да преувеличавам. Така че поздравление за Розалина като преводач и предлагам да дадем думата на госпожа Шибодес за нейната интервенция. Заповядайте. Може да бъде името за микрофон. Si il marche, je préfère parce que comme ça, j'ai pas à le tenir. Oui, il marche. Bravo. Merci à Rosalina. Avec Rosalina, nous avons des échanges maintenant presque réguliers depuis le travail sur psychanalyse et littérature, où j'avais fait part de ma lecture lacanienne de Lady Shelley Lover. Et depuis nous échangeons. Pardon, allez-y. Благодаря на Розалина, с която и напоследък малко повече контактувахме и по повод на подготовката на моето участие в конференцията литература и психоанализа, и където аз изложих моята лаканианска разработка и разбиране за това произведение на Лоренс, любовника на Лейди Чатърлин. Oui, donc des échanges formidables que j'apprécie vraiment énormément. D'ailleurs, je parlais avec Mimosa tout à l'heure, après que nous ayons été ensemble visiter cette cathédrale que j'aime particulièrement, bien qu'elle soit récente. Et elle me disait que cette traduction de Rosalina était excellente. Je suis malheureusement évidemment incapable d'en juger, mais je lui fais confiance. Et vu la qualité de nos échanges, ça ne m'étonne pas. Oui, allez-y. Благодаря на Розалина. Ние успяхме с Мимоза по време на следобедната разходка, когато отидохме в тази, може би в Александър Невски ли бяхте, да, в този прекрасен храм, който е сравнително по-нов, вероятно по отношение на съществуващите на Запад. Мимоза е казала едни похвални слова за мен, така разбрах аз, че бил чудесен превода. Жизел Шибодес каза, че тя, за жалост, не познава българския, но се осланя на оценката на Мимоза. Rosalina a fait part également de sa méthode en quelque sorte pour aborder ce texte, et sa façon de l'aborder est elle aussi très personnelle. Розалина ми спомена малко за начина, по който е подходила към този текст, и разбира се, това е нейният собствен личен подход. Elle me disait tout à l'heure qu'il y a quelque chose de poétique dans cette écriture. Je crois que n'importe quelle écriture qui est effectivement une écriture a toujours quelque chose de poétique par définition. Наистина, колеги, аз казах на доктор Шабодес днес, започнах да я чета и на български, и на френски, и ми се видя поезия. Сега ми се вижда. И тя сподели, че това съм ми казала, но нейното мнение, че кое и да е писан текст, когато е истинско писане, написан текст, действително от порядъка на поезия. Et de ce fait, ça participe, là aussi comme n'importe quelle écriture, sans aucune idée d'évaluer sa valeur. Ça participe aussi de ce que Lacan appelait les écrits ne sont pas à lire. Évidemment, il parlait des siens. За всяко едно такова писано произведение можем да кажем и нещо, което Лакан казва. Той казва, че написаното не е за четене. Разбира се, той най-вероятно преди всичко е визирал своите собствени писания. Bien entendu, cela a été souvent compris sous la forme de il ne faut pas les lire. Разбира се, това често е било разбирано повратно, като не трябва да се чете, няма смисъл.
Alors que c'est pas du tout cela que ça veut dire. Ça veut dire qu'ils ne sont pas faits pour ça. Pour ça. Всъщност това не е точно така. Просто означава, че писанията не са направени за това. Qu'ils sont faits pour autre chose que pour être lus ou dit, surtout. Че те са направени за нещо друго от това да бъдат четени, да бъдат казани. Et si on devait essayer d'approcher un tout petit peu ce pourquoi ils sont faits, и ако се опитаме малко да доближим ядрото на това защо са направени тези писания, тези написани неща. Vous savez peut-être que Lacan résumait ça un peu drastiquement sous le terme « c'est fait pour la jouissance ». Може би сте го и чували, Лакан си е позволил да обобщи тази причина да по малко така драстичен начин, като каза, значи писанията са написани за наслада. Ce qui est à la fois trop dire et pas assez dire. Това е едновременно и много и недостатъчно да кажеш. Parce que ce qui est sûr, c'est que dans n'importe quelle écriture, il faut que soit recelé le calcul d'un mode de jouissance. Защо? Защото в всяко писане трябва да може така да се, може би да се извлече, да се открои някаква такава, не знае как да го нарека, сметка, пресмятане или оценка на насладата, или някакво така. Et dans celui-là, décrit la question qui était au premier plan, c'est celle que j'évoquais tout à l'heure avec Maria Kalinova, c'était le chiffrage d'une jouissance de la découverte. И тук конкретно в този текст, и което аз забелязах и отбелязах при Мария Калинова, това беше Une jouissance de découverte. Всъщност е шифрирането на една наслада от откритието. Alors Rosalina disait pour conclure que cela montre que l'on peut suivre Lacan en se l'appropriant. Да, аз наистина го бях написала, но забравих и превела. Аз всъщност казах, че това, което е вдъхновяващо за мен, бях го предвидила, е, че преработката на доктор Жизел Шабодес ни показва, че Лакан може да бъде проследен, може да бъде присвоен. Alors, si c'est une preuve, ce livre, si ça en fait preuve, j'en suis heureuse. И аз много се радвам, ако наистина тази книга е едно такова доказателство за това. Parce que non seulement c'est la meilleure façon sûrement de le suivre, защото не само това е най-добрият начин Лакан да бъде следван, mais peut-être même la seule. Може би единственият. Благодаря на Жизел Шабодес за тази интервенция. И предлагам с това така да открием дискусията тази вечер, да дадем думата на аудиторията за нейните въпроси. Както за тези, които вече си имали удоволствие да прочитат книгата, да се запознаят, така и с хората, които те първо ще я четат, но са заинтригувани. Давам думата на аудиторията за въпроси, заповядайте. Който иска, може само да дойде тук, ще дам микрофон. По-скоро там, аз ще дам микрофон, ще поставя. Да, за да се чуваме. За да се чуваме, да. Да може би да се... Така че оставам микрофона там, колеги, които искат да заповядат. Колеги, от място ще бъде съжалявам. Технически имаме трудности. Заповядайте, доктор, да имате въпроса. Така е? Така прочетох или? Смисъл е съжалявам. Заповядайте. Je peux
poser une question. Je n'ai pas lu le livre encore, mais je participe très souvent à certains événements de l'espace analytique. Деси на партиди ще те превеждам за аудиторията. Значи, Деси Гъдева казва, че все още не е чела тази книгата, в смисъл превода, но доста често тя взема участие в събития, които Френската психоаналитична асоциация Espace Analytique организира. Et là, je trouve que vraiment les questions autour du sexuel et du sexe sont d'une importance énorme. И аз наистина смятам, че въпросите, свързани с сексуалното, с всичко около секса, сега са така от огромно значение. J'étais très impressionnée quand vous avez dit que l'écriture c'est un chiffrage de la jouissance de la découverte. И аз много бях впечатлена от това, което вие казахте за писаното, че то се явява едно шифриране на насладата от откриването. Et voilà ma question. Est-ce que vous participez de la génération d'après Lacan, des analystes? Дали тя... Не, тя е от поколението след Лакан. Да, но въпросът или... Предстои. Добре, това беше уточнението на Деси, че Жизел Шабодес е поколението френски психоаналитици, така, следовници след Лакан, негови ученици. Est-ce que vous allez faire un pas supplémentaire sur les découvertes sur les rapports sexuels? Дали ще направите някаква следваща стъпка, която да касае разработка на допълнителна стъпка в разработване на тези сексуални отношения и връзки, които сега са толкова актуални? Que vous allez chiffrer et nous on va faire un travail supplémentaire pour И като го направили този труд, дали ще го шифрирате, така че ние да бъдем изправени пред неговото последващо дешифриране? Merci Desi pour cette question. Nous nous rencontrons souvent avec Desi pour le travail, effectivement, à Espace Analytique, où elle participe activement depuis un certain temps. Благодаря, Деси. С нея ние действително често работим в такива работни формати, в които тя участва активно и особено напоследък работим заедно. Alors, votre première question est sur la génération à laquelle j'appartiens. Първият ви въпрос относно така поколението аналитици, към които аз принадлежа. Je dois dire, c'est quelque chose dont j'ai pas l'habitude de me définir, mais pourquoi pas? Ще кажа, че аз нямам навика да си определям спрямо този параметър, обикновено, но защо пък не да го направя? Alors, pour essayer de vous répondre de façon assez condensée, je dirais... И за да се опитам да ви отговоря по достатъчно така сгъстен начин, que j'appartiens à la dernière génération des élèves de Lacan. Ще ви кажа, че аз принадлежа към последното поколение на ученици на Жак Лакан. La dernière génération, évidemment, vivant. Разбира се, от тези, които са живи. Puisqu'on sait qu'il y a déjà une bonne partie de la génération précédente qui a disparu. Защото знаем, че немалко хора от предходното поколение негови ученици вече не са сред нас. Des élèves de Lacan, donc, y compris par l'analyse, c'est-à-dire, j'appartiens à ce groupe, ce nombre. И разбира се, съм така член, последовател от последното поколение, включително и посредством анализата. Qui a eu la chance de compléter son analyse avec lui.
да направи. Да тя да направи анализа за тоест, в смисъл, че аз имах шанса да правя, да допълня, да правя анализа с него. Et qui a donc pu éprouver à quel point une analyse avec Lacan se démarquait d'une façon tonitruante de tout ce qui précédait. И всъщност тази анализа показа по един абсолютно категоричен и явен начин какво значи и колко различно от всичките други типове анализи представлява анализата, която правиш с Лакан. Et dont je me souviens par exemple, pour en avoir un jour discuté avec un autre élève de Lacan de la génération précédente. Спомням си един ден, аз така си говорих с един друг Лаканов ученик, който е от предходното поколение, така можем да кажем. Qu'il avait eu pour moi, lorsqu'il l'a appris, une exclamation d'apitoiement. По отношение на нея, нали? Този ученик, аз казах, Apitoiement, de compassion. Аз сега ще го преведа, ако нещо не сме разбрали, ще се коригираме. Разбирам, че този ученик, друг колега, е така изказал някакво състрадание към Жизела, предвид, че тя ще се подлага на анализа при Лакан. En me plaignant beaucoup d'avoir dû subir les dernières années supposées gâteuses de Lacan. И той така ми се чувстваше най-дълбоко за това и ме оплакваше, че трябва да понасям тези... Че е била с последните години от живота на Лакан. Да, които са, нали, и не само живота, но така, как да я наречем, тази анализа с Лакан, която е, извинявам се, дайте някаква прилична дума, че ми идват нецензурни. Като те се скофти, как се казва с друга дума? Да, скофтяш, кофти. Да, нали, че точно тези последни, нали, такъв тип анализа прави, такава е оценката. Аз, доколкото разбрах последните години от живота на Лакан, тогава тя е правила анализа, а не че... но че съжаляваме. Sur cette génération, je dois ajouter que je ne fais pas mystère du fait que nous avons une mission, un devoir. Oui. Но по отношение на това последно поколение аналитици, ученици на Лакан, аз няма да разкрия нещо нечувано и невиждано, като кажа, че смятам, че ние имаме мисия, някакво предназначение. Un devoir qui consisterait non pas à porter son nom, vous savez bien que son nom, il est porté de par le monde, partout, par des multitudes. Но това наше задължение, работа не е просто да разнасяме, развяваме името на Лакан, той и без това достатъчно навсякъде, нали, се гиздят с него в целия свят. Mais porter son nom est tout autre chose que de porter son message. Защото има разлика между това, нали, да разнасяш името на Лакан и да разнасяш или да си проводник на неговото послание. Et pour porter son message, puisque vous savez sûrement que son message il l'a chiffré. За да носиш това негово послание, което вие сигурно и несъмнено знаете, че той го шифрира. Nous n'avons pas le choix que de s'atteler à le déchiffrer. Ние нямаме никакъв друг избор, освен да се впрегнем в това да дешифрираме това Лаканово послание. C'est comme ça que j'ai procédé depuis le début, en 1995, ce qui situe d'une autre façon ma génération. Аз така съм процедирала някъде от 1995 година, един времеви репер, който също така ситуира нашата генерация, нашето поколение. Donc à partir de 1995, où j'ai commencé à le déchiffrer presque comme on déchiffre un rêve. И точно от тази година аз започнах да дешифрирам Лакан, бих казала точно така, като се дешифрира сън. Et pour m'en souvenir du texte de ce rêve, puisque vous savez que sans noter précisément le texte d'un rêve, nous ne pouvons pas le déchiffrer véritablement.
За да кажа нещо за това разшифроване на съня, защото вие знаете, че ние не можем да го разшифроваме, ако не сме записали дали, като коректно текста на съня. Да. Благодаря ти. J'avais effectué cette sorte d'articulation, de relevé. Аз извърших това своеобразно учленяване, което се състоеше в извеждане, обособяване на que j'avais appelé le concept du phallus dans ses articulations lacaniennes. На това, което аз нарекох концепта лаканови изработки, qui était un relevé avec, si possible, c'est ce qui en tout cas a été visé, une précision d'horloge. Аз се опитах тази работа да я сторя с доколкото е възможно, максимално, както казваме, часовникарска прецизност. De tous les points pivots sur cette question du phallus et donc du rapport sexuel, puisqu'il y est tout à fait articulé. Като се опитах да обхвана всички тези стълбове, важни места на понятието фалус и на сексуалната връзка или отношения, които са свързани, qui permettait en quelque sorte de garder une fois pour toutes le texte du rêve lacanien. Така, щото това да позволи да се запази веднъж завинаги текста на лакановия сън. Et d'en produire successivement des interprétations à telle et telle étape. А също така да въвеждам и мои интерпретации към тези негови разработки в определени моменти. Alors pour répondre à la deuxième question de Dessy, qui me parle d'un pas supplémentaire, ce pas supplémentaire est fait depuis longtemps. И за да отговоря на втория въпрос на Деси, който се отнасяше за следващата стъпка, една стъпка в повече, ще й кажа, че тази стъпка отдавна съм я направила. Puisque ce livre date de 2017 et que la première ébauche date donc de 1995. Защото да кажем, този текст, който имаме тук на френски, излезе през 2017, но неговата първи наченки на броски са още от 1995 година. Et les dernières étapes de ce 2015, извинявайте. Les dernières étapes de ce déchiffrage, donc datant de ces dernières années. И последният етап на това дешифриране в тези последни години s'est orienté à cette étape donc vers la féminité, les féminités. Така че този моята посока на работа е ориентирана върху въпроса за женствеността в множествено число, женското. Avec féminité singulière, puis féminisme et féminité, le tout et le patou. Разбира се, това са и определени заглавия на книги на доктор Шабодес, които така най-свободно ще преведем като своеобразна или единична или сингуларна женственост, феминизми. Прочутото е пато, за което ще ви обясним как сме го превели. Не твърдим, че е най-доброто, но е нещо. Et le mois prochain sortira à New York un petit ouvrage qui rassemble une conférence et un débat intitulé The Feminine Deal. Това вече някой ще помага от английски. Значи до година в Ню Йорк ще излезе едно произведение, което ще обедини, разбирам, някакви различни приноси, може би са лекции, което ще се нарича, господин Долов? Може ли само Deal. C'est une édition bilingue, donc c'est le titre anglais, bien sûr. Разчистване на сметките за женското става ли? Не става? Deal. D-E-A-L. Deal, като сделка, right. Значи, може би женската сделка най-чисто се превежда. The feminine deal. A deal. Thank you.
Женската сделка, да. Et il comporte un abord des conséquences justement de cette question du phallus en tant que, même si elle n'est pas véritablement pensée dans le champ lacanien, par contre, elle a été suffisamment disséminée dans nos sociétés pour que, comme vous le savez, le phallus soit maintenant récusé à peu près partout. И в тази работа ще се постави на разглеждане, на изследване проблема за фалуса, който, както знаете, аз мисля, че така го разбрах, че е толкова много разпространен в лаканианската и не само психоанализа, че това води до един обратен ефект, нали, масивен на неговото, като отричане, отхвърляне. Par tous les mouvements militants, notamment féministes, queer, woke. И по-специално, разбира се, масивно отхвърлян от всичките тези движения, активистки, феминистки, queer и woke движението. Et l'on comprend pourquoi il est récusé, bien sûr, puisque tout le monde comprend que ça s'adresse au fait que c'est l'outil conceptuel majeur des sociétés patriarcales, bien sûr. И ние можем да разберем защо понятието фалус е толкова яростно критикувано и отхвърляно от тези движения, защото той се явява основният, главният инструмент на патриархалните общества. J'y montre, je le résume en quelques mots, j'y montre qu'il se produit cette chose étonnante. И аз в моя текст, в моята разработка показвам, че се случва нещо учудващо, изненадващо. Étonnante et intéressante, que après avoir critiqué à juste titre la conception freudienne du féminin, нещо интересно, но нещо учудващо, но нещо интересно, а именно, че след като съвсем справедливо е подложил, сега ще видим кой, на критика Фройдовото понятие за фалус, за женското, извинете, да. Et notamment parce que Freud n'a jamais conçu le féminin autrement que entièrement phallique. Защо това понятие, разбиране на Фройд за женското е било така подложено на критика? Ами защото Фройд винаги го е разбирал като нещо изцяло фалично. Dépendant entièrement de cette fonction phallique, de cette fonction du phallus. Именно изцяло зависещо от фаличното и от фаличната функция. Това е определящото за женското за Фройд. Que les lois sexuelles organisées de façon quasi universelle de par le monde et organisent toujours dans la plupart des lieux. И от тук можем да кажем, че сексуалните закони, които са организирани и са се организирали почти универсално в целия свят по аналогичен начин, selon un rapport entre l'homme et la femme que Lacan appelait une fiction simplette. Тези сексуални закони, универсални за взаимоотношенията между мъжа и жената, които Лакан нарича, той ги казва, наричайки такава простичка фикцийка. Et qui s'énonce, on est ce qu'il y a au nom de l'homme. И тези закони фактически са формулирани горе-долу в следното изречение. Ти си този, който има, това се отнася за мъжа. Et on a ce qui est. И имаш тази в случая, която е, защото второто, тя е всъщност жена. Ce qui est, c'est l'objet de désir, c'est la femme dans cette loi. В този закон, значи мъжът има това, което е жена. Lacan critiquait cette loi
което е обект на желанието. Да, важно допълнение. Тя се превръща в тази си функция в обект на желанието. Lacan critiquait en se moquant de cette loi donc en 1967. И още в 1967 година Лакан се така подлага на подигравки този своеобразен закон, формулировка на сексуален закон. Il devançait donc de très loin toutes les critiques féministes des lois sexuelles, de cette loi sexuelle. И можем да кажем, че той доста по-рано и отдалеч критикува всички, е предугадил всичко онова, което по-късно феминистките критики ще формулират за този патриархален закон. Qui fait donc de la femme dans le discours l'objet du désir. Този сексуален закон, който превръща жената, да подчертаем в дискурса, обаче, обект на желание. Sans que le discours dise quoi que ce soit d'autre sur ce qu'est une femme, par ailleurs. Без обаче дискурсът да казва по какъвто и да е начин какво представлява жената. Lacan a donc très tôt, avant les féminismes, critiqué cette loi et élaboré une féminité. Така че Лакан фактически изпреварва феминистките в своята критика на този закон и самият той изработва qui en effet ne se situe pas dans le discours, една женственост, която фактически не е ситуирана, не е разположена в дискурса, mais qui est néanmoins bien réelle, puisque se situant hors du discours, elle est à la fois imaginaire et réelle. Но въпреки всичко тази женственост, тя е реална. Разполагайки се извън дискурса, тя едновременно е въображаема и реална. Il allait même jusqu'à considérer que hors du discours, ce sont les femmes qui ont les hommes. И той дори ще има тази идея, че извън дискурса, ами там са жените са тези, които имат или притежават мъжете в това поле. Това е много полезно да го знаем жени. C'est-à-dire, si dans le symbolique, dans le discours, la loi énonce que l'homme a la femme, énonçait. Или ако, това можем да го обобщим така, ако в символното, в дискурса, законът формулира, че мъжът има жената, и даже по-скоро да го кажем в минало време, дори свършено. Lorsqu'on se situe hors du discours, on s'aperçoit, но когато, ще видим кой, когато се ситуираме извън дискурса, забелязваме, que ce rapport de l'homme et la femme doit être complété d'un autre point de vue. Ние забелязвам, че взаимоотношението между мъжа и жената, когато се ситуира извън дискурса, трябва да бъде допълнено от един обект, от друга гледна точка, d'un autre point de vue, qui lui se présente comme un nouage pratiquement inverse, si on peut dire, sauf qu'il n'est pas inverse symétriquement. Значи, че там става дума за нещо като, може би, завръзване, възел, който обаче не е огледален на това, което е... Да, не е огледално обратно на това, когато техните отношения са ситуирани в дискурса. Il n'est pas inverse en miroir, puisque ce nouage ne peut pas se faire deux à deux, mais il ne peut se faire qu'à trois termes. И защо нямаме така огледална, как ми да кажа полуфраза почти, защо нямаме такъв огледален образ, те не съвпадат, защото, какво каза тя, трябва да имаме още един... Завръзването става... Да, има трети елемент, трети термин в завръзване. Trois termes selon cette modalité particulière que Lacan a utilisée pour le représenter, borroméenne. Три термина съобразно тази схема, която така изобразява възли, която е Боромеевия възел и която е изработка на Лакан. Et l'aboutissement de ceci, lorsque ça marche, bien sûr. И какъв е резултатът от всичко това, когато то се работва и работи добре?
c'est que ce nœud qu'une féminité peut élaborer, този възел, който една женственост може да изработи, permet d'articuler, de nouer ensemble този възел позволява да се учленят, да се свържат и завържат заедно. La jouissance de l'autre, c'est-à-dire la jouissance phallique. Най-напред насладата на другия, това означава фаличната наслада на другия, на големия друг, разбира се. Donc celle de l'homme en principe, mais ça peut très bien être la jouissance phallique d'une femme aussi. Принципно това е фаличната наслада на мъжа, но тя, разбира се, може да бъде и фалична наслада на жена. Et c'est là que vient le deal féminin. И тъкмо тук идва, как беше вам за това? Сделката, женската сделка. Женски въпрос също става. Сделка ми харесва повече. À la condition que cette femme se prête à représenter l'objet qui cause le désir, l'objet A, l'objet du désir. Какъв е тук финния момент? Това завръзване, тази сделка женска може да се случи при едно условие. И то е, че жената приеме сама тя да се превърне в обект на желанието. Тя го изработва обаче. Donc, à la condition qu'elle se prête à le représenter dans le discours, selon la loi du discours. И така, при условие, че тя приеме това да го изработи в дискурса и съобразно законите на дискурса, alors, hors du discours, elle peut jouir du corps de l'homme, c'est-à-dire qu'elle l'a. Тогава, извън дискурса, тя може да се наслаждава на тялото на мъжа, което означава, че тя го има. C'est donc ce que j'ai appelé le deal féminin que Lacan a élaboré de façon nodale. Значи аз това го нарекох женско казване, нещо, което Лакан е изработил посредством тези възли. Защото не знам как да го кажа. Чрез тези възли. Pour terminer ce commentaire sur le dialogue extrêmement intéressant qui peut avoir lieu, qui devrait avoir lieu avec les discours féministes ou woke. И така, за да завършим този дискурс, този диалог, който е много интересен и който има място, разбира се, с феминистския дискурс, с дискурса на лок движението. Eh bien, c'est que cette modalité féminine, cette jouissance féminine, n'est possible, qu'au singulier. Трябва да кажем, че тази женска модалност или тази женска наслада е възможна само и единствено в единствено число. C'est-à-dire que c'est pour chaque couple sexuel que se construit ce mode de nouage avec les données de chacun. Това означава, че във всяка една индивидуална сексуална двойка се формира този специфичен начин на завръзване само за тази двойка, която отчита и всички тези особености на всеки един от тях. Всичко това, което го е определил. Т.е. много индивидуално, много специфично. Et que ça n'est en aucun cas universalisable. Това свързване по този начин, индивидуално между мъжа и жената, разбира се, не подлежи на универсализиране. Ça ne peut en aucun cas faire, si l'on peut dire, jurisprudence. Така да се каже, не може да представлява юриспруденция или нещо, на което да се осланяме като универсално. Mais ça consiste, selon l'expression de Lacan, à rendre l'absence du rapport sexuel moins lourde. Това, забележете само колко е поетично, това го добавих от себе си, позволява, както казва Лакан, да се направи малко по-лека тегобата, тежестта, мъката от липсата на сексуална връзка или сексуално отношение, ако някой предпочита. Така да го назовем. Donc vous avez bien compris que les discours féministes méconnaissent totalement ce deal féminin. Разбирате, че феминисткият дискурс не познава и не разпознава тази женска сделка, за която говорим?
pour des raisons que l'on peut très bien comprendre. И то по причини, които ние много добре можем да разберем. Qui sont que si jamais, hors du discours, une femme peut s'arranger, Това е, че ако някой ден е възможно една жена добре да се, как да кажем, да се справи извън дискурса, et peut s'arranger dans son couple pour construire un couple qui non seulement la rend heureuse, mais rend l'autre heureux, то тя може така да се организира, да сполучи, да успее в, как да скажем, в своята двойка, двойката да бъде щастлива и тя, мисля, че казах, да я прави щастлива. Тя да бъде щастлива в тази двойка. Dans ce cas, ça rend tout de suite plus discutable la position militante, plus discutable ou surtout moins puissante. И в този случай става по-подвластна и търпи дискусии тази феминистка позиция, която е активистка позиция. Qui consiste à ne s'occuper que de ce qu'il y a dans le discours de la loi. Подлежи на дискусия, на дискусия тази феминистка позиция, която поставя под въпрос това, което е дискусия. Която поставя под въпрос и оспорва всичко свързано с женствеността в дискурса, в тази област. Et qui veut ce discours que ce soit dans la loi que vienne à évoluer le statut de la femme. И тази феминистка активистка мисъл иска в закона да еволюира женската позиция. В самия закон. Точно така. Тази феминистка активистка мисъл иска еволюция за женската позиция в закона. Само в закона, да. Et cela, Lacan l'a parfaitement compris, lui qui se moquait volontiers des féministes en leur cachant qu'il était beaucoup plus proche d'elles qu'elles ne pensaient. И трябва да кажем, че Лакан много добре е схванал това. Лакан, който се надсмивал в своето време на феминистките, укривайки от тях всъщност, че е много по-близо до тях. Il a parfaitement compris que dire cela aurait des incidences politiques sur les revendications féministes. Той е разбрал, че да каже това би имало ефект, последствия върху претенциите на феминистките. Et puisqu'il avait objecté à la position freudienne qui énonçait pendant un siècle entier, le monde entier a énoncé que l'anatomie c'est le destin. И тъй като самия Лакан възразява на разбирането на Фройд, което дълго време, почти цял век, е прокламирало, че анатомията е съдба. C'est-à-dire qu'il a opéré cette confusion confusionnante, s'il en est, de considérer la castration comme anatomique. Тоест, това, което Фройд е допуснал, е едно объркващо объркване, приемайки, че кастрацията е нещо анатомично. Alors qu'on pourrait savoir maintenant, et Maria Kalinova l'a rappelé, on pourrait savoir que si castration d'origine biologique il y a, elle ne se situe pas dans l'anatomie, mais dans la physiologie du rapport sexuel. Докато и вижте, Мария Калинова го знае това, тя много добре е разбрала, че кастрацията не трябва да я ситуираме на нивото на биологичното, а на физиологията. Donc Lacan a parfaitement compris qu'il ne pouvait pas énoncer ainsi, sans incidence politique, la jouissance féminine au singulier. Разбира се, Лакан си е давал сметка, че не може да формулира така женската наслада, да го кажем единствено число, по този начин, в този момент, без то да има политически последици. C'est pourquoi il a objecté à Freud, en 1967, toujours, le 10 mai 1967, date à retenir,
que si Freud avait écrit quelque part que l'anatomie c'est le destin, и точно за това, и то на строго определена дата, която следва да запомним 10 май 1967 година, Лакан пише, че ако Фройд е някъде формулирал, казал, че анатомията е съдба, lorsqu'on sera revenu à une idée plus saine de ce que Freud nous a légué, c'est une citation que je connais par cœur, lorsqu'on sera revenu à une idée plus saine de ce que Freud nous a légué, че когато, ако стигнем, може би, до някакъв по-здрав момент е да го кажем, който възглед върху да. Хайде така да го преведем. Ако някой ден стигнем до по-здрав възглед за онова, което Фройд ни е дарил като наследство, alors on dira, je ne dirais même pas la politique c'est l'inconscient, mais l'inconscient c'est la politique. Тогава, казва Лакан, ще кажа не, че политиката или политическото, не знаем, и двете да приемем, е несъзнаваното, а обратното, че несъзнаваното е политическо. Политика или политическо. Nous sommes là en 1967. À partir de cette date, il va tenir à la fois et jusqu'à la fin les deux enjeux, c'est-à-dire... Значи, казахме, че сме 10 май 1967 година и от тази дата той ще държи Лакан на двата залога, двете предизвикателства. Celui qui consiste à la fois à élaborer cette jouissance féminine qui rend moins lourde l'absence du rapport sexuel. Значи едното се изразява да може да се изработи теоретично тази женска наслада, която е утешението и прави по-поносима факта, че липсва сексуална връзка. Et à la fois, et sans jamais cesser, jusqu'à la fin, à critiquer de façon radicale les concepts et les logiques patriarcales. И успоредно с това нещо, другото нещо, което ще стори Лакан, ще бъде негова задача и той няма да я изостави до края на своя живот, а именно да критикува патриархалните концепти. Pour terminer sur ce jeu de mots extraordinaire de ce qu'il a appelé la perversion paternelle. И може би, за да завършим върху тази игра на думи, която той нарича перверсион, което може да се прочете и разбере на френски като бащина перверсия. И версия на бащата. И версия на бащата, разбира се. Тоест много неща. Et en proférant ce jeu de mots, il disait, vous n'allez pas en croire vos oreilles. Като предлага, като излага тази игрословица, Лакан казва, няма да повярвате на ушите си. C'est-à-dire qu'effectivement, personne n'en a cru ses oreilles, ou presque. Което ще рече, че може би никой не е вярвал на чутото с ушите си. Le jeu de mots est devenu célèbre, bien sûr. Разбира се, тази игрословица, като много други на Лакан, е станала прочута. Sans du tout que tu sois tiré les conséquences de cette critique radicale des logiques patriarcales. Без обаче да се направят необходимите изводи от тази радикална негова критика на патриархалните устои и закони. Sauf dans quelques cas, mais qui n'ont pas été suivis des faits, semble-t-il. Освен в някои редки случаи, които изглежда обаче не са били последвани в реалността. Une critique en tout cas qui est d'autant plus impressionnante. И тази критика Лаканова е много впечатляваща и още по-впечатляваща поради факта, че non seulement parce qu'elle est juste et puissante, от една страна тя е точна и доста мощна критика, puisqu'elle consiste à s'apercevoir et à déclarer, защото се изразява в това да забележим и заявим,
que oui, le père est pervers. Че да, бащата е перверзник. Cela veut dire évidemment pas le papa. Разбира се, това не означава таткото в семейството. Cela veut dire le concept de père du patriarcat et du nom du père. Концепта баща в патриархата и така както е заложен в името на баща. Que Lacan faisait repérait dans l'histoire à partir de la construction du phallus signifiant. И Лакан ще успее да забележи в историята на базата така на изграждането на, мисля, че беше понятието фалус, като означаващо. À l'époque des mystères gréco-romains. И то в епохата на така прочутите гърко, момента в който се заражда патриархата. Et dont il expliquait que lorsqu'on fait un signe devenir un signifiant ou un symbole devenir un signifiant. И как ще кажа, че когато се направи някакъв знак или символ, който се превръща в означаващо, pour différentes raisons sur lesquelles je ne vais pas m'arrêter, c'est un mécanisme pervers. Поради различни причини, на които аз сега няма да се спра, това се явява перверзен mécanisme. Voilà. Alors, pour clore cette question, donc j'ai parlé longuement, pour clore cette question de en quoi les discours féministes refusent de reconnaître ou de prendre connaissance tout simplement, ou sont aveugles tout simplement à cette modalité de jouissance féminine. И за да приключа своето станало вече дълго изявление, ще кажа, че ако феминистките движения отказват да видят, да се запознаят или остават слепи за механизмите около тази женска наслада, c'est donc d'abord pour des raisons politiques, je l'ai dit. Ще го кажа определено, че първо това е по политически причини. Mais aussi parce que pour réaliser une position féminine de cet ordre, au singulier donc, но и също заради това, че за да се реализира една женска позиция в единствено число от този порядък, cela en appelle à ce que Lacan a appelé une logique patoute, ce qui veut dire patoute phallique. И сега това, за да може да се случи, както казва Лакан, е необходима една специфична логика, която той нарича патут. Que la plupart des Lacaniens ont laissé sans usage, je dirais, sans s'en servir. И тази логика, която изработва Лакан, обаче остава неоплодотворена от болшинството и неупотребена от болшинството аналитици лаканианци след него. À part quelques personnes avec lesquelles d'ailleurs quelquefois on peut rire ensemble, donc par exemple Claude Noël Pickman. Освен неколцина, с които понякога ние можем и да се съберем и да се посмеем заедно, като например Клод Ноел Пикман. On peut rire ensemble du fait que cette logique patoute a suscité partout à peu près l'ignorance complète, mais chez les Lacaniens des ricanements. Че тази логика навсякъде провокирала да се надсмеем на това какво неразбиране. Но навсякъде по света, ама много подчертано сред самите лаканианци. Остава неразбрано. Alors, s'ils ont ricané, c'est d'abord parce qu'ils ont cru que patou voulait dire un peu moins que tout. Защо феминистките възразяват? Защото те са разбрали, че това пату, което е не всичко, не цяло, не всеки, на български, ако трябва да го илюстрираме за аудиторията, това пату означава малко по-малко от всичко. Да, както казва Деси, трябва да го кажем малко по-малко от всичкото. Или от цялото. Така лаканианците, които са се надсмивали. Да, тези лаканианци, които са се надсмивали над тази логика. Auquel cas c'est en effet risible. И това има такива смехотворни ефекти. À savoir qu'il peut paraître risible que soit opposé à la critique fondamentale du patriarcat le fait qu'une femme ne veuille pas tout du phallus.
Именно, че на критиката на патриархата бива поставена една такава теза, че жената не иска или не трябва да иска всичко. Да, може би всичко от фалоса. Et que pour ce qui est de sa généralisation, elle le laisse volontiers à l'homme, elle la laisse volontiers à l'homme. И че, що се отнася до това, което е по-общо, по-генерално, тя на драго сърце го оставя на мъжа. Mais la logique patoute ne veut pas dire que cela, voire pas essentiellement cela. Тази своеобразна Лаканова логика, патут, не иска да каже само това. C'est un système logique, voire c'est à peine un système, tout à fait nouveau. Всъщност това е една изцяло нова логическа система. Tout à fait nouveau, qui n'était pas pensé jusque-là, puisque jusque-là, seules les logiques d'Aristote étaient en usage. Защо не е била мислена и мислима до този момент? Защото до тогава в ход е така класическата Аристотелова логика. Et elle est née du fait que Lacan s'est aperçu que pour sortir du système totalitaire de l'Oedipe et du tout, И как се ражда тази логика нова? Тя се ражда, когато Лаган си дава сметка, че да се излезе от тоталитарната, ако можем да я наречем система на Едипа, която е логика на цялото, логика на всеки също така. Il fallait juste se contenter, si l'on peut dire, de refuser ce qui le fonde, е достатъчно да се отрече всичко това, което основава тази система. Тоест цялото. Да, което основава цялото до пълна десет. Добре. Et il a identifié le fait que ce qui le fonde, ce tout, c'est son exception, celui qui s'excepte. Да, всичко универсалното фактически е изключението, защото се базира върху изключението, защото има един, който не е подложен на кастрация. Il suffisait donc de refuser l'exception, le principe de l'exception. Така че от тук е достатъчно да се отхвърли принципа на изключението, pour que pas tous et pas toutes ne soient concernés par la castration. Така че тези две понятия, не всеки да бъдат par la fonction phallique. Да подлежат на кастрация, да бъдат засегнати от кастрацията, да. И от фаличната функция. И от фаличната функция. Et que cette logique n'était pensable qu'au singulier. И че една такава логика е мислима само в единствено число. C'est-à-dire en acte. Какво означава това? Първо, че мислима само в действие. À la fois dans le discours, en se prêtant à la loi du discours en partie. От една страна в дискурса, но като се, така става дума за жената, се подлежи, като подлежи на закона на дискурса, но само части. Да, като се подлежи на закона на дискурса, но само части. Et en mettant hors du discours, en œuvre. И като извън дискурса се задвижва и въвежда un autre mode de jouer, c'est-à-dire en étant divisé en deux. Значи извън дискурса се задвижва друг начин на наслада, т.е. само като има разделение на субекти. Vous comprenez que pour toutes ces raisons, les discours féministes ne peuvent absolument pas accepter cette conceptualisation. И вие ще разберете, че поради всичките тези причини феминистките движения не могат да приемат подобно концептуализиране. Mais cette conceptualisation, évidemment, ne rivalise pas avec les attendus féministes. Разбира се, едно такова концептуализиране по никакъв начин не си съперничи с феминистките съображения и очаквания.
Nous savons très bien que l'élaboration psychanalytique n'est pas d'une efficacité politique prouvée. Ние знаем, че тези преработвания психоаналитични нямат доказана политическа ефективност. Et que par conséquent, s'approcher au plus près du réel possible dans le concept psychanalytique, и че това да се приближиш най-близо до реалното на един психоаналитичен концепт, n'exigeant rien de s'opposer, voire de ridiculiser les attendus, je ne dis pas les concepts, encore que les attendus féministes. Това по никакъв начин не означава да се възразява, да се надсмиване, усмиване на неказвано на феминистските концепти, но мога да кажа феминистските съображения. Qui, eux, ont une visée politique explicite, absolument nécessaire. Те имат феминистските движения абсолютно така политически отявлени съображения и цели. Voilà. Et je disais en revenant conclure avec Mimosa Dimitrova tout à l'heure. И идвайки насам към залата, говорейки се с Мимоза Димитрова, que MeToo est arrivé en France il y a environ un mois. MeToo. Сега дошло. Сега ли? Le mois dernier. Се изненадах. Добре, това движение във Франция последния месец. MeToo est arrivé en France il y a environ un mois. Et ce qui s'y énonce dans ce MeToo français, ce qui s'énonçait déjà ailleurs, и онова, което така се формулира и се излага в това френско мито, което впрочем вече е било налично и в останалите му разновидности до тук, eh bien, c'est que la perversion paternelle a assez duré. Ами това, което става ясно в крайна сметка, че бащината перверзия достатъчно дълго е продължила. C'est-à-dire à peu près ce que Lacan a annoncé en 1967. Тоест, още Лакан обявява, разкрива, формулира с 67-ма и за първ път, той тогава формулира идея и тя продължава и до днес. До миналия месец във Франция. И от миналия месец. А сега и до нас. L'année prochaine. Благодарим за тази изключително задълбочена работа на Гизел Живодес. Разбира се, да приканим всички да се запознаят с книгата по-отблизо и да ви пропуснем да обявя, че утре продължава работа с доктор Живодес в нашия клиничен семинар. От 10 часа тук темата е хистерия, божествена женственост. Вече приятна вечер на всички и благодаря.